Thank you.
Thank you.
Какво дарявате вие? За на двете малки подкръснички. За малките принцеси. За Вики и за... Диляна. Живи и здравички. Взели си пластмата? Яша майко. Точно така. Със здраве да си ги носят. Това са подаръци от дядото. От родителите. Не? Или от дядото. От дядо. От дядо Иван. Така. Това ли беше? Да направи ли други поздрави? Какво искате? И се запознахме и искаме да ме запознае с неговото семейство. Живи и здрави всички! С какво да ви поздравя аз? Така. Спайте му
Нещо бавно ли искаш? Е, да. Нали пяхмичка да? Кой уши байрака? Това ли искате цялата компания? Да чуя. Да, добре. От Вай Димо, 20 точки за оркестъра, за което ти благодарим. Колеги, Васи, ще е тази песничка. Кой уши байрака за цялата компания? Живи и здравички! Айде горе, горе, чашите! Айде на хорцето! Живи, здрави, не здраве! А така! Айде провигна се турския паша, отпада Гюри ще. Той уши байрака, той мотори снага, смърт или свобода. Айде провигна се Райна Поп-Георгиева, око на Юри Щеле. Аз слушах байрака, аз моторих знака, смърт или свобода. Аз съм Райна Поп-Георгиева. Продължаваме още малко, продължаваме. За Вай Димо и цялото му семейство, за него и Асим, за всички, за цялата компания, благословени бъдете! Спрема ме, майко, за печалба, път ме чека да отдам я. Чекай ме, майко, не тъгувай, пак и си врата, врата моя. Здраве, добре е за английската пара. Ценна е, защото с труд и пот се варят тези парички. Зелена е ка баладата или кучвека? Баладата. Да, добре. Хайде, ла бизнес, колеги. Зелена е ка... За Делчо! И цялата компания живи и здравички! И за Бояно в Ново село! А сега ме, мама да пиш ли! На здраве, живи и здрави! Алипо!
Yes, baby.
чакам да направиш на здраве. Здраве на всички! А така, дигни горе чашата. И кой каза на здраве? Този ми вика, пиче, поздравите са специално от неговия зе. Големи пари се ти вади в тази ми Германия, Дойчланд. В тази ми Германия. Добре, че има и чоп център и аз се качих от него. Чудо се случи, голям глад, майко, мизерия. Нека всички да си казим истината, от истината не боли, само по-справедлив човек те прави. Нашата България има, добре, че бяхме уредени. А ти си с английските балони. На здраве, метак, на здраве. Бъдете живи и здрави. Бъдете живи и здрави. Големи пари да вадите. Абри митко, Варвалея, абри митко, Андичанино. И 10 памута дава на черната перла, като пожелава този митко пиче. Много здраве на малкия кръщелни. И за цялото семейство бъдете благословени, приятели. Всеки знае, че с чест е труд вадим парите, с кръв и пот. Виж ми само как съм изкутена. Да не мислиш, че пеенето е много лесно. Всеки ден хората развеселява, всеки ден на големи сватби и кръщенета пея. Благодарна съм на Бог, че съм вашата кръвчица. По характер съм най-добрата. Горда съм, майко, и щастлива, че съм наша, ваша лудоряса. Живи и здрави! Благодаря, благодаря, благодаря! Обладана съм от такива аплодисменти. Да виним по-бързо. 500 лева стартово от кръстника. Майката и бащата на кръщелника да дойдат тук при нас. А така, бе? А така, слушам. Кой искаш за майката и бащата? Един хубав кючек, колеги. Айде! Ode na bosme. Благодарим оркестра. Подвием. Браво. Продължаваме с кръстника, той не може да спре кючека нещо. Още 500 бабата и дядото на кръщелника.
Румяна и Атанас, ако може да дойдат при мене. Бабата и дядото. Дикит, грикит, грикит, грикит. Благодарим оркестра. Е така ги викам с танцова стъпка. Разбираш ли? Кой искаш кръстник от тях? Кичек? Кичек оригинален на мусито. А така бе майсторе! Ешо мама! Още 500 лева от кръстника и кръстницата. Баба Иванка, Ради, цялото семейство на кръщелника, тук веднага на дансинга. 1500 лева до сега от кръстника. Чиндики, чиндики, чиндики. С танцова стъпка ме чакам. А така. Ключе! Още 500 лева от кръстника, неговото семейство да заповяда тук при нас. Сестрите, зетовете, всичките. И Гошо Жигулито. 20 точки за оркестъра. Гошо Жигулито и той да заповяда. Айде, момчета! Джинги-джинки, джинги-джинки, джинги-джинки. Общо 2000 лева от кръстника! Аплодисменти! За най-големия тук днеска! Браво бе кръстник, да си ми жив и здрав! Два бона от кръстника и кръстницата. Той време и така пари не се дават, нали знаете? Чест! Дядото на малкия разбойник. Дядо Иван, Загито. 100 точки до сега, 200 точки до сега, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000 лева от дядо Иван. Браво бе! Един кичек да станат кръстниците тук, цялата маса, цялата готина маса. Айде му сега! Yeah, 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 yeah.
сестрите на Добри да заповядат при мене. Слушам. От кой? От майора. От майора от Англия. 200 лева, 4 по 50 или 2 по 100, както искате да ги нарите. Един поздрав за майора много специално. Благодарим на тестеря. Момчета, Амет, къде си? За майора да изпееш. Специално за майора. Здравейте, приятели, добре дошли на кресенето на малкия принц Иван. От името на Иван и неговото семейство благодаря на всички, които го уважихте и присъствате тук в тези хубави палатки. Живи знаме да сте! Далеко си ти от мене, злато мое, далеко съм аз от тебе, сърце мое. Ех, пари, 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 живота не върви. Препирам се пред тебе, мило, за вина. Малко ще продължим пак. Това беше специално за майора от Англия. Yes, baby! Създателя на Чилинга, на Лондон Бич. Yes, baby! Yes, обе! Айде ние да продължаваме по същество. Другата баба, чакай, другата баба. От Ивана 300 лева пари за малки кръщелни. Браво, жива и здрава! За цялото ти семейство един хубав поздрав. Айде, момчета! Браво! От другата леля, Паля, 300 лева пари, да ти пее Амет. Къде отиде Амет? Тук е. Гъци, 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 гъци. Oh,
продължаваме нататъка. От сега нататък поздравите ще бъда много кратък, защото има много хора чакащи да има време за веселба, а мед да ни пее, да може да се веселиме. Румяна и Наско. И Чичото Иван. Опа, как си? И аз съм добре. Един поздрав за сватовете. От другите баба и дядо 1200 лева за малкия кръщалник. И от Войчето. Браво, Войча! Да си ми жив и здрав. Айде един хубав кичек за тях. Поздрав за сватовете! Свато и Миша. Загито и Миша да дойдат тук. Заги, къде си? Слушай, чакай. Параги група. Ари мама. Аги. Ари мама. Ари учета. Айде да продължаваме нататък. Още близки има ли да викаме? Тук или направо да тръгваме по масле? Да стават нещата по-бързо. Имат желание оная маса да тръгнем от тях. Да. Бай Георги и баба Пенка са тука при мене. Слушам. Сто. Обаче искам да ми пое. 200. 300. 400. 500 лева. Поздрав, айде Добчо. Красика. Си и. Айде красика, айде красика, красика прекрасен, айде красика, айде красика, айде красика, красика прекрасен, айде красика. Браво, живи и здрави! Айди ти! Прабабата! Сто! Сто лева! 200 лева! 300 лева! 400 лева! 500 лева! Поздрав за всички гости, защото са специални! Айде, колеги! Браво! Още 100! 600! 700! 800! Поздрав за Красика и неговото семейство! Поздрав за Красика и неговото семейство! Айде, колеги! Thank you.
Още 100-900. 1000 лева! Поздрав за Англия, за сестра ми... Поздрав за Англия, за сестрата Мариана! Сестра ми Стевка! Сестрата Стевка! Брат ми Слави! Брат ти Слави! И Иван Маника! И Иван Маника! Айде, колеги! Още 100-1100! 1200 лева пари! Това е от баба Иванка, прабабата! Айде малко да я окоръжим аплодисменти, бе хора, има ли хора тук? Браво! При такава сума трябва да я поздравим. Няма как. Какво желая баба Иванка? Айде пожелание на оркестъра. Айде, поздравяй! Доминор, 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 доминор! Браво! Бабите си поздравяват, защото и аз съм баба, разбираш ли? Няма как да я подмина. Да си виждаме издава. И те ми ще поздравя после. Yes, baby! Още 100 лева от Гошо, воромешката от Англия. И неговата половинка. Айде, мете ти си, принцесо моя. Принцесо моя. Принцесо моя. Принцесо моя. Принцесо моя, чуй ти. За тебе бея тази веза. Без тебе времето е празно. Айде продължаваме нататък. От Австрия. От негово име. 150 лева. За малкия кръщелник. За Фери кафето, специално за мой първи родочен. Живи и здрав! Живи и здрав! Хайде, Фери! Хайде, бобра! Тук е ги лябава, кая ги ни. За Фери кафето, кайрма ги рвие и за Роскова. Аз ще го кажа. Добре, искам да поздравя на моя приятел. На твоя приятел, най-скъпия. Загито, племенника му. Да бъде здрав като... Внучето му. Да бъде здрав като това желязо. Най-напред. Как се казваш ти? Иван. Иван. От Иван? Иван от Търговище. Иван от Търговище. Това е. Аз не мога да снимам, ме.
Ей, хората. С пожелание към Загито да е жив и здрав, и цялото му семейство, внучето от братовчена. На Мариана. На Мариана. От Търговище. От Иван. Момчета на Чонуса. 150 лева. Трябва пак за Велико Сето. Абе, искам да изпееш. Аде, Амет. Ама-дама. Живи и здрави! Лелята, как се казваш? Леля Дида! Леля Дида е при мене тук. Осемстотин лева пари от Леля Дида! Черната перла. Ела тук. Олега, ей, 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 ей! Що ме спирате? Добре, може. Добре. Значи са твои близки хора. Песната, която са нам направила за Мария, така ли? Добре, до минор, колеги, една двойчица, така? Дискотечна. Бъдещата сила, мамина звезда. Иване! Обичайте, мама! Йошо, давай газ, газа! Паричка красива, мамина звезда! Името Мария, на баба носи тя! На баба Маркоте, с тобой ста! А на мама Руби, тя е, с тобой ста! На мама Руби, любовь, наситим, здравито и щастие! На мама Руми любовта си ти, смисъла в живота ми, степи пъта всичките мечти. Благодаря. Позабравих песента, защото съм я пяла от тогава. Още 200 лева. Все. От Англия. От Рада и Мирко. Кел, кел. Айде, ние ще спеем двамата. Толкова спивци? Колкото може, да, няма. Малко сега на още 200 лева. Високите, високите на малко. И още се... Айде, колега, дай. Дискотека ме салио да пирава, вечна е пикава, Иван Вайзера, 200 лева. Той откъде? От Въглен. А, така. Чико Богатоло.
Кочеров и Апцин зараз. Айде, кочек, колеги, кочек. Айде, момчета, ако може малко по-експедитивно. Благодарим оркестра. Браво. Живи и здрави. От прачичето на Малкия принц. Стокинта. За кръстика много специално. Един кючек. Айде, момчета. Благодарим оркестра. Това видео. Още 400 лева, до сега 500 лева от прачечето. За всички гости, много специално, за всички присъстващи. Дибла кючек оригинална. Браво, бе! Още 200 лева, станаха 700. Кой ще плаща сметката, а мен да я изхака. Айде ми! Кой ще плаща сметката? Още 100 лева, 800 лева до сега. От прачичето. ЕОД. Диан. Диан 222 поздравява. Попдан. Ясно бе. Айде с един хубав лек кичек, момчета. Браво! И още 100 лева специално за Мартин от Варна. Варнински кичек, момчета. Двойка, бе! Айде, а така! Ето, това е варнински кичек! Епа! Благодарим оркестра! Наредирам! 10 точки за мене, да съм жив и здрав. 10 точки за най-добрата камера, Гюнай ТВ. Айде за всички гости, един поздрав, колеги. Епа! За една бързина в търгавище. Тригадринам. Тук имаме ли? Той дади, бързия. Иван Бързия! Не мога да вляза там от тука. От тука ще се гледаме. Кой е тук първи на компания? Той дани вече. Бързия дани. И как? Как да го виж какво става?
кажеш? Ти ги не кажеш? Със себе ще маса. Със себе ще маса, да? Така ми ги нава. Слушам. За багарето 10 точки, да съм жив и здрав. И трябва ли върнаме? Трябва ли? За малкия принц 50 стотинки да бъде здрав като желязо, да няма огъване. Здрав, прав и корав, да радва мама и тати. От Бай Йордан, магазинера, 150 лева стартови. Няма памет, че му, памет няма. Амет? Амет, амет! Амет, амет! Идва, идва. Съсия! И специално за магазини и хранителни магазини Лондон. Магазина, как беше? Джоана! Йоана! Още 150 лева. Иване, дигни микрофона моя. Още 150 лева. 300 лева в магазинера от Лондон. От Косово! Косово, е. Айде, аме! 6 без 10 кабек, сега да ги ади кардаши! Специално за Косово! 10 точки за камерата! Yes! Yes, yes, yes! Thank you! Още 100 лева от 400 лева. От магазинера от Косово. Пряко, ма, ярко се казва. Иначе без да се казва, ама хайдушке ми пряко, Янко. Янко! Бай Янко! За мен 10 точки. А, така. Thank you. За магарито 10 точки. Ваш кичер.
Един бойки чек. Бързки чек. Хайде. Почит на контакт. Дай малко назад. Yes, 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 yes. Си малко рад. Играй ми във враг. Отсагаво, отсагаво. Ей, Хуго! Откъде си ти? Я се спи и се мари. Да те види върху. Кажи ми чуй. Кажи мама, Генко. Браво! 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 Още 100 лева! 600! И вие не помните, и аз не помня. Затикаха в цел графа. Иска да го продавиш, че ще го знае. Кръстника и кръстницата! Един кичек за тези лева! Айде, кръстника! Айде, кръстника! В този прекрасен ден! Браво, бе, колеги! Браво на вас! Иване! Браво, бе! Браво, Иване! Браво, Иване! Супер, брат, така да... Още 50 евро, 650! Опа, Янко! Кръстника, кръстника и кръстницата е едно горчиво, голямо чудо. Горчиво! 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 Нет! 650! И още 50 лева, защото нямал човека да станат 700. Той има много, ама в момента няма. Нали? Още 50 лева, 700 лева от Бай Янко. Иначе и Йордан. Ама му викат Бай Янко. Наше Бай Янко, живи здрав да си. Още много успехи. Yes. От Диво и Мария 250 лева за малкия кръщелник. Браво! Разбудете го малко! 20 лева за мене. Не, не, не! Айде, пускай! Помниш ли ленче Слънчев брег? Специално за Диво и за Мария. За Англия специално Лондон. И вие да сте живи здрави. И сега след малко. Айде продължаваме нататък. 150 лева. Нещо от това. Я ще бе докторе. Ванко! Давай тук, ва. Па най-ги груп. Що си Иван? Малко има пръв. А. Пита ти му фрактора, ва. Ванко, ванко. Ванко, мил. Ванко, за кръси. Айде, ванко, мил, момчета. За кръсника. Thank you.
Hajde, brožona, na topu. Petneva za mene! Od doma i od nekako za mjesto 150 eva. Bravo, živi i zdravi. Tuka na taja masa imam i još. Svršvam masata i tugava davam pokrav za cijelata masa. Molim i zašto. Od nabora na Zagito. 150 eva. Bravo, imam i još хора na taja masa. Али за цялата маса един хубав кючек, колеги. От роднини. От Мариана, братовчетката. От Търговище 100 лева пари за малкия кръщелник. С пожелание да сте живи и здрави. Чакай само да мина нататъка. Свършвам маста и един поздрав за вас. От братовчетка на Мариана друга. От Търговище 150 лева. Браво! Айде, след малко го имате поздрава. Бирахте ли? Живи и сръчни да сте. Айде за цялата маса, айде мама, той не буне. Айде, драги. Айде. Айде мама, той не буне, ръки да пункто са буне. Айде мама, той не буне, ръки да пункто са буне. Вата ги дала, ги да ми дала, ей ни дала, ти гра ти дала, вата ги дала. Благодарим, дорогия сна. Благодарим. Браво, живи и здрави! Айде, продължаваме нататък! От Милослав на Загито бабата! 100 лева за малкия кръщелник! 10 лева за викача, да съм жив и здрав и майка ми, баща ми! И 100 лева за малкия кръщелник! С пожелание да е жив и здрав! Браво, бе! Е, така се прави. Там, там, там. Ярлю ю. Сторело от Леда Станка от Германия. 950 евро. 200 лева от братовчет на Загито. Залдата и Леда. И чакай. Имам ли още? А така. От Леля Кетка. На Загито Лелята. 300 лева пари. Браво, бе, живи и здрави да сте. Имам ли още на тази маса? Приключихме ли? Аме? Yes. Чакай малко, само. Чакай да свърша. Окей. Прав-прав-прав-бабата! От дядо Димо и баба Радка! 100 лева! Я кажи ми облачене бяло! Ей сега колегата е тука! За цялата маса е поздрава! И специално за татко от Германия! Тако Арабина! Тако Арабина! Тако! И еша тако яша! Хайде бе Арабито! Яша Германия! И айде тако! Айде Бога майде! И то и чрому и сам! Айде да продължаваме нататък. Няма проблеми. Ако искаш пак, нямаш грижи. Само да мина малко така. Може ли да се развием? А така живи и здрави. 350 лева,
350 лева от левите, най-готините леви. Да сте ли живи и сега? Jesa. Стърна от сватовете в Марково. Ага, да бъдеш са. На жената на Загито от Марково. Колео, 100 лева пари. Браво бе. Айде за цялата маса един голов куче. Той ни буни, мама. Айде, той ни буни. Извинявай, че не съм те видял. От семейни приятели 100 лева. И да. За лекача 20 точки да съм ти здрав. И Ванко и аз сама. Утре ще се видим. Слушай. Отпусни се малко. Пожарака на Загито. 100 лева. Благодарим оркестър. 100 лева, айде Ванко Мил. Ванко Мил. Айде. Загито! Къде е Загито? Заги! Айде ги чека да продължава! Айде, Ванко! Погадай, мама ка се дадосу. Десе годик, поздрав! Ага! Е, ми помешавай то! Е, няма поздрав! Няма поздрав! Заги тука, заги! Тука се моля! Така? Кичи, по-панарски, добре? Така, за твоя син, за роженика, да ти е жив и здрав. Теко!
Хайде да дам сега. За бай Георги, чичи Георги. И за бай Георги, за чичи Георги. Хайде. На дансинга, моля, доминор. Една копанарска. Тречи раца до надя, хубаво се пропага. За тето заражените писано, на дансинга ли е. Тречи раца до надя, хубаво се пропага. Раца плачи, а два гава, куди мамо се скава. Yes. За новите фенове, за най-яките, за най-лудите. Обичам ви. Кажи вам. Yes. Двайсет точки от Пай Станю поздравява дъщерите си и зет си. С едно прекрасно изпълнение от мене. Ако знаеш, какво ти мисля, ако знаеш, колко ми си искрена ти ветка. Айде сара Таси! Таси, Таси, трогай ми! Айде сара! Първата е Амет. Айде гъци, гъци, ще направим бабата. Айде. Гъци, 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 ме. Гъци, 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 ме. Десна за оркестра. Столева от Антоний. Един поздрав, ако може, Амир. Взимам си билета за самолета. За самолета. За Ива и Васко. За Ива и Васко, бъдо специално. Айде, самолета и... Взимам си билета за самолета. Чакай ми било на терминалте. Армадо! Армадо Крал, 50 лева! 20 лева! Сега ти. Още 20 лева, промежки! Целият джинс! Един кичек! Айде, колеги! Thank you.
Мишо! Тук са, братне! Ти си! И где стои от колегата? От колегата! 200 лева? 200 лева, Мишо! И ти поздрав за колегата Милен? Един поздрав за колегата Милен! Против за всички марковчани! За всички марковчани! Така. Да видят как се прави в Косово. Да видят как се прави в Косово. За всички марковчани. Един хлопки. Един хлопки, че е тези точки за ръкъсна. Айде, колеги! Браво! Идвам! От Косово! 150 лева! Браво, живи и здрави! Слушам! От Байжеко! 200 лева един хубав кючек! 200 лева един хубав кючек! Айде, колеги! Еса! Браво! Продължаваме нататък. Жената е надолу. Няма проблеми. Ау, тарах кобилата! Моята кобила тарах кобила там, а па се люцерна. Ще намираш там. Един кичо за пича, за рапа и за митко, а мен да пие с мишкадарска песен. Не съм патриот там. Не знам мишкедарска. А вече, вече да пи мишкедарска. Не знам мишкедарска, друга ще ти направя. Давай. Дай ми мажор. Дай, Георги! Сисо! Сисо! Ела тук при мен! 50 лева от Дай, Георги! 20 лева за мен, за моите брати от Гърция! Още 20 лева! 70 лева от Дай, Георги! А мен да пей за приятелите от Гърция! За всички от Гърция! Има ли човек приятели? И духовно те са излизни, кой каквото да говори, става дума за пълни. Има ли човек приятели, и духовно те са излизни, поединете се наши, може да са... Благодарим, Маркусо. От Данчо Кабака! 250 лева от цялото семейство. Един кичек за цялата маса! Поздрав! Атака! Браво, живи и здрави! Дочи на картофа! Чакай връчене след малко тю. 200 лева! Масата на пича! И неговите зетови! Един хубав германски кючек, колеги! Айде! We'll be right back.
Svi ste. Ajde da se opustim. Ajde, Ivane. I ja se opustim. Opusti se, opusti se malko, a ne zdrave i da nije slatko. Opusti se, opusti se malko, a ne zdrave. Daj da vidja koliko te biva, zavrti se malko, a teka te malko na njasno. За малкия е жив и здрав и цялото семейство. Това беше от цялото семейство на картофа. Не така. Живи и здрави. Слушам. Семейството на паяка. Ага, добре. 200 лева, Амет, принцесо моя. Моя ли, твоя ли? Принцеса моя, живе ти, за тебе пея тази песен, от тази как и гитара права, обичам те. Живи и здрави! Айде продължаваме нататък. А, първо Амет и черната перла да додат. Амет, къде си? Тук съм. Е, толкова с голямо, че не мога се намери. Ела тук. Къде? Ти къде си? Ти качваш пикера, магарито, девеца, четири в едно си. Всичко. А, така. Соки развепала. Вече си. А, така, малко намали сам, малко. Не, не, а, така, ея. Супер си, остави ме така. Сипвай барване догоре! Айде, до край! Най-любимата ми песен! Най-любимата! На моята колеска! Това беше първата катина на учи! И 10 балона за мене специално! А, така чека! Я се работа! Английска работа! Точно така! Лондон Бридж! Как ги правиш те работи? Как ги правиш те работи? Как ги правиш те работи? Исках аз върши рука да взема на каймака по-щастливия дъл по-детя сред вестите големи то на петрице разсъдния хран Симфай Барма не догоре При мене, аз съм човека с парите. 20, 40, 60, 80, 100. Няма време наистина. Що ми те интересува, после със задието ще се оправяш. Няма проблеми. Айде музика, сипай барманке догоре. Вярва аз. Нема бога парите, има много, спълни жепи в гляк. Проиграх и късмета жените, оби се макси, но не дават на тях. Симвай барване догоре.
Armane Dogore. Thank you, sir. Hey, shut. 120, 40, 60, 80, 100. Музика! И Сагито! И жена му да дойдат тук. Али, дявол заги! Ете качка! Али, киче, хубав девятка! И за мене ли има изненада? Али, на девятка! Али, ми! Девятка! Още 100 лева. Колко става до тука? 300. Семейство ми да стане! Цялото семейство. Каракашко! Каракашко! Каракашки чек. Айде, благо. Може да направим малко. А Мед може, а Сърбско. Да. Ай! Ми, не съм те повлизил.
Лазио. Лазгани Гецимал. Сини Коревич. Хайси Тавшки и социална подкрепа. Джоб център на черната перла. Е, малко темпо обаче написете. Victoria, Victoria, ти си най-красива.
najkrasnija. Чакайте, Гадо, искам така. Ще ма бийте още малко. С коя ръка ще му удариш? Лявата или дясната? Нямам много пари. Добре, нямаш много пари. 5 лева на мене. Е да ти дам аз, ако нямаш. Ето, ма да откажа. 5 лева за камерата. 5 лева за най-готината камера, ги бъде. 20 лева момент да ми спея пенсия. Имаш пари за 20 лева. 20 лева за момент. 20 лева за момент. 20 лева за момент. Марка, не! Има ли човек, приятели? Има, има, приятели. Има ли човек, приятели? Чакай, коя песен? Коя песен искаш? Най-добрата фирма! Айде си! Добре! Не, петия! И как? Ама дай сега остане да почнем. Аз ли ще има нея? 20 точки на мен да продължи. Загито! Заги! Заги! Най-бога, дам си! Заги! Абе, не чуваш ли? Чакай спокойно. И 5 лева за загито. А, не. Да свършвам. 21 няма. Толкова с пари. 100 лева за малкия кръщелник. Още 100. По 100 лева от двете фирми, дме. И още 100. Браво. Занго да направи един кичет на един. Занго? Те за Занго ли са? Да, за него лично. Лично твои. Мъжки пари. Утре сутринта за кафе. Айде. Един кичет, мъжете. Най-добрата фирма, най-добрата фирма на Марина е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер е сме. Нашите момичета, нашите момчета са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма на Загу е. Яша Майко! Благодаря ти! Още 5 лева за мене, да съм жив и здрав. И кура! По 5 лева имам.
35 хиляди. Има, има. Колко сто? Няма пари жената. Няма. Андатори. Да се ръкеме, виж, пакистани ли удобно. 300 лева от Марина. 5 станаха 15. 17. От твоето ни удобство. За твоето ни удобство. И още 5. Още 5. Още 5, 22. Още 10, 32. Ми обича червената банкнота. Да сте живи и здрави. Айде за вас и ви хубав почетки. Айде колега! Еша! Намо гава тумаре паре, намо гава тумаро сонто, нема гава меция, маза пекелер. Еша! Намо гава тумаре паре, намо гава тумаро сонто, нема гава меция, маза пекелер. Браво! Благодаря! Браво! Браво! Добре! Айде продължаваме! Сестра и зетя на кръстника. Гоша и Марина от Русе. 150 лева пари за малки кръщелни. Поздравява голямата сестра Теса за рождение и детско сестрано, която днеска има рождение. Гергана Черната Беда! Честит рождение! Еси, ама аз знам, знам! Знам, елате тука! Така. Ти ли си? Не. Играй тук. Ти си дължен ден, бъди жива и здрава, много успешна. Всички твои мечти, нека да станат реалност. Айде, колеги! Айде, долу. Моля. Ай, не знам, ай.
Може ли Романко ти жена? Ао! Аз съм Байдичо от Мечан. Вика ти Жеки Чан. Аз съм на кръстника Иван. Искам да пожелая щастие. Много да е живот на малкия Иванчо. Кръщелника. Дълги години. Винаги щастлив и радостен. Радва баща и майка. Да стане дядо и прадя. Ники, може ли да кажа нещо, мой повече? Да се обърна. Амет, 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 Амет,
брата свою слава. Я сейчас отвечал. Да, он сказал, кредитите, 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 кредитите. Я пойму. Сто лева от Пича, като замечало. Благодарим. Гергана. За тебе, брат. За тебе, братко. Аз има толкова специ, добре. За Германа много специално. За Феню. Те го починаха. Те ще починат. Сигурно сълзи от радост, жив и здрав. Браво! Давай малко. Ай, дай ти! Намали малко. Сей. Айде, продължаваме нататък. Сей, намали малко моя микрофон, Ванко. Яша, сей. Ама тук, добре. Майко! Още 100 лева. За твоята сестра. Чика, де ти е почивала. Има хубава песен. За чина, дето е починала. Тя да пей. Коя. За чика. За нея. Чика. Пичуйка. Айде, до. Войка. Айде. От Пича, за сестрата, за дъщеря му, и зетко от Австрия, Стелю, един хубав пиче, хайде колеги. Ай се!
40, 60, 70, 80, 80, 90. Hajde zimi 100. Още 100 лева. Стават 400. Стават 400. За сина и страхата от Англия. Моисей и Велина. И Велина и Моисей. Хайде ке чека да продължава. И жена му! Браво, бе! Айде, колеги! Едно до да да ма вейс, към ма вейс, кога да слушам? От сватото! От сватото! Добри! От сватото на пича! Добри! Те са в Англия. Добри! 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 И Данка! Добри и Данка! 200 лева! Добри и Данка! 200 лева пари, 20, 40, 60, 80, 100 и 20, 40, 60, 80, 200 лева пари от Англия пристига! Браво, бе! Чакай! Чакам! Поздрав, поздрав! Един поздрав за Добри, чакай! За Добри и много специално! Един поздрав! Един кичек! Един кичек! Браво! И още 50 паунда от бърчетката. От Янка от Англия. Бърчетката, бърчетката. Братовчетката. На Байван. На Байван. Браво, бе. Ай, от кичека на продължава, колеги. Браво! Ти ли си? Идвам аз. Зета на пича! Зета на пича! Зета на пича! Витко, витко! 100 лева! 100 лева! Да дойде Амет! Амет да дойде! Ама е осъкъмзеча ламинила! Единия да шея, а не за това си трябва да говоря. Тази песен искам да е специално за Станци. Специално за Станци. За Иванка. За Иванка. И за Габи. Иванка съм Германия.
Amare Ciușvina. Andi Ciușvina. Ce să tu, Andi Ciușvina? За кисара много специално. Неговата жена. За неговата жена. Амет, Амет, тука е Амет. Майка и баща. Майка и баща. За неговия, тука е за мой сестър. За твоя дядо. Митко Пиче. И Румяна. И Румяна. Има ли човек приятели? Красимира. Другият ми брат Тошко. Другият брат Тошко. За моята комната. И за твоята комната. Принцеса моя, че ме ти. За да напея тази безе. Без тебе времето е мрачно. Георгиева. За Величка Годиева. Георгиева. Георгиева. За тебе, братко. За тебе, братко, тази нощ е вия. Но чаши тебе би много.
пишіть мені. Приятелі. Кажіть мені, брат, благодарю оркестра. Главата да излишне, главата. Чисто пета. Чакай малко само. Okay. Горе ви се, наистина няма време за малко, а вече ще бъде вашия. Обещавам, само на вашата маса ще пей. Не да свърша с парите. Горе ви се. Десна за оркестра. От точки от десна. За малкия кръщелник да видим какво си приготвил. Малко нормално виждаш. А така. А така, снимайте се, пригръщайте се, целувайте се, след малко ще има, няма проблем. Слушам. 100 лева за малкия принц. Още 100 лева, 200 лева. И още 100 лева, 300 лева. Браво. Нека да приключвам аз те, специално за тебе ме ще пей. Ставай, ай да продължаваме на тази гаспарите. Слушам. Пари, пари да ви дам. А така. Има пари, има поздрав, няма проблем. Искам да приключим наистина, виж колко хора чакат. Трябва да играем, да се веселим. От средството на Кистера 200 лева пари. Браво, аме. Един поздрав тук за колегата. Момент само. Момент. От едната момента 100 лева пари. Чакай. Специално за Митко от Видин. За Зета. Айде, колега. Що си я, ака ламе раци, що ма жена, ти каме рама, а хера, ми под каме яма, ти ша є, каме рама. Браво, браво. И още 100 лева за от Виолета, още 100 лева. А така. Добре, давай да продължаваме с тебе. Имаш го. От Лелята, коя е Леля? Леля Величка, 200 лева пари за младото, за малки кръщелки. Най-скоро си место ще бъде. За малки Иван. За малки Иван, за малки разбойни. Имаме поздрав. За тебе, братко. За тебе, братко. Айде, за цялата маса поздрав. Кажете ми, приятели, ама ако може да се асистираме, защото не мога стигна до вас. Гелента пари за цялата маса, поздрав, моля и за няма време. И ти си ми симпатична. От Валерка. 10 лева за ми кача, да съм жив и здрав и все така симпатичен. Внимание. Амет, е дошла при тебе да знаеш, да те гледа. Окей. Ела тука. Да, от пича съм, точно. Yes. Остров Крит си бил. Да.
Здравей, парите и говорим. Заради тебе дошла на три. Да си жива и здрава. Бахарак ли уйдю, хале? Патра. Давай, парите и не има смысла. Давай, парите и почваме. 200 лева от кого? От фаерка. Гъци, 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 гъци. Ще почна да говоря на китайски. Али колеги, кабаран за Маркова! Ето, за мене... Как се ето въпрос? Ама чакай. Пари няма за памперс! А, където е за камерата? Продължаваме с... 50 лева. 50 лева за... Ела тук при мене. 50 лева. Има и тук един рожденник. Рожденник имаме. Още 50 лева. Стая! Ако не може, дай аз да пие, брат. Шестите рожденни на пиво. Ако пързаш много, дай аз да види. Тебе, колеги, трябва да са. Алей! Дай! Едно горчиво от най-големия свят на Загид. Горчиво, горчиво. Айде, горчиво, браво! Айде, чека да продължава. Още 20 лева, ако чека да чести троже, си сти троже да продължава.
Браво! Още 20. Наша маса да стане да игре. Чао! Всички горе! Още 20. Цялата маса тук. Всички горе! Остава горе! Айде, кичека да продължава! Хайде да продължаваме и с вас. Тука ли си? Парахода! Парахода най-младия от всички. Най-младия параход. Пътуващия параход. От цялото му семейство 200 лева. 50 стотинки за малкия разбойник да е здрав като желязото. Почепах ли ти мисли? 10 точки за мен е да съм жив и здрав. Кораба иде! Кораба иде! Кораба иде! Гледайте ме, гледайте ме! Парахода ме! Е, само! Учили са шо? Връщате ми, Катя! Трябва! Браво, бе, колеги! Чакай само да приключим. Няма ти грижи. Оттам нататък ваш съм, няма ти проблеми. И аз ти издържам, играй ми се. Искам и аз да играй, кичек. От Добри от Маркова, 70 лева пари. Браво, Добри. Слушам. 20 точки Гергана да заповяда с микрофона. О, Гери, Гери! Хубава купанарка си е. Хубава купанарка. Хубава купанарка. Кизава купанарка. 20 точки за мен. Ай, така, така пускава. Мирало, да си жив и здрав, обичате. Още 20 от душа да ги поздравим. Хвала ли са да я гриеру те, а? Ама аз ги правя, а тъге. Добре, какво да направим, Миро? За теб и цялата компания. Песен. А ти са всички любими. Кажи, ти какво искаш? Те първите песни бяха преди 30 години. Още 10 да се сетиш. И ай, дай микрофона, моя! Ивет, дай ми... До... Живи и здрави! Айде да продължаваме нататък! 50 лева! На тушетката! На гарбанка! Юрбанка! От Марко! Браво! Айде да продължаваме нататък! Идва! Благодаря, брат! Yeah.
татуировки дето прави? От Марково. Момчето не прави татуировки. Къде? 40 евро за него. Не може да дойде на сватба да се дава дареването. Разбрали, брат? Тето не можеха да дойдат на твоята сватба. От на момачията зета. 40 евро за вас. Браво! От момъчията и от Енвер, 100 долара за малкия кръщелник. Браво, бе! Браво, браво! Пари! Не ме питай, майко, какъв живот живееш, нали? Айде, специално за Австрия! Не ме питай, майче, зелена, какъв живот живееш. Мама Бренза! Поздрав за Чурука и Савския! Иване! Айде! Мама Бренза! Айде, мама Бренза! Кръщелника. Браво, Данчо! Сочек ми ли сте, бе? Жив и здрав. Давай се кръщия. Бинго! Бинго! 25 лева. От Марини Дана 150 лева за малки кръщелца. И 20 лева за брънзата. Айде, мама брънза! Айде другата бринза. От Иван Портофел от Гърф и Трънски. От семейството. За кръщалника 100 лева пари. Пенесне точки за оркестра. Момчета. Барабаните си. Иха. Барабани има ли косурка? Тук има ли? Барабани. За цялата маса един хубав мама брънза, целия кичек.
Айде, а, така, копанали сме. Сто лева от Марко, от Филото. Специално искам да се здрави с тебе. Да си ми жив и здрав. Сто лева от Моратчо. А така, еле човека, давай ви къде бина. От Компера сто лева. Вече ни чувам. От Хърито 80 лева пари. Браво, бе, живи и здрави да сте. От Илхан 100 лева. Браво, идвам. Всичките от Марково са тук. Айде. Няма лабо. Слушам. Огера. Шичо Макон от страната на кръщовника. Двеста лева за малкия кръщовник. Амет. Благодаря. Една девятка, оригинална. От компанията от Марково. От Дънкан Макол. Амет, специално за групата на Нейково. За групата на Нейково и за групата от Тича, които работят в Нейково на тротуарите. Да сте живи и здрави. 20 лева за мене. За групата от Тича и от Нейково. Yes. 100 лева за малкия кръщовник от Байдино. Оле, ле, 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 оле, ле, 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 ле. Пари. За малкия кръщовник.
Батамет, най-добрата фирма! 20 лева за Батамет, най-добрата фирма! Айде! За Мурачо! За Мурачо! Най-добрата фирма! О! На Мурачо фирмата е номер едно! Поворота и не нависе! Трима братя! Ле-ле-ле-ле, тариканти! Ле-ле-ле-ле, бизнесмени! Много богати! Няма паки, няма криза! Това и парата виза! Пия само си отчети! От Митко Маркова 380 лева за малкия кръщелник с пожелание да е жив и здрав. За Митко специално качека. Чакай, не съм свършил още. Бъженак. От Иван Липена. 200 лева за малкия кръщелник. Амет, взимах си билета за сутринта. Взимам си билета за сутринта. За половинката от Англия. 100 лева. Изпрати ги, момичето. Искам за цялата маса. Специално за цялата маса. Да направя взимам си билета за сутринта. Чакай ме мило на терминал 2. Живота е кратък, мило разведи. Любовта не се купува. Оди пари Англия, Англия. Ти ме кайчава. И пари Балтия. И ме кайпага. Заги тук да дори.
Заги! Добре, гаде, остава ми го. Има далавера, Заги. А, тук е, идва! Кога корега! Давай, давай! 100 лева за Малкия принц. И едно злато. И едно злато. Една златна монета. Една златна монета за Малкия принц. Клавириста, за клавириста на Загито, Глогогорга, мъка ми мале на сърце. Мъка ми мале на сърце. Не издържам. Айде! Мъка ми мале на сърце. Че живота си тече. Сърце за едно момиче. Браво, момче, хаме! Бора, бързи, ей! Иван от Косово! Царя 80 лева на Малкия принц! Браво, Чичо! Ене, айде! От баба Друмка! От баба Друмка! 50 лева за малкия кръщелник. Ей, на кум, часа си носила, кум, кумчен. 50 евро от Рада и от Данчо, те ни присъстват тук. Те са в Германия. 100 лева от Вероника и от Гошо. Ай, лас ми е. Амет. 10 лева за оркестъра. На Амет песента, обаче не си спомня как се казва песента. Не искам пари. Ми какво искам, е? Здраве искам. Айде, специално за компанията. За Германия много специално. За той слон. Ти си мила, какъв си живея. 10 години в Германия, аз работя и се мъча. И още 50 лева даваш, кой ги дава? Вероника и Гошо. 150 лева общо. А, друга. Айде от Джамайката. Амет? Амет, шо? От Джамайката е нещо за компанията. И дигайте ръцете горе, ке че ти не играе. И завърти колана, и той чига мана. Отрат в четката на Загито! Руса, 50 лева! Получаваш усмивка от майката на кръщелника. Хайде да продължаваме напред, де! След малко ще следват рекламите по BTV. От жената на Величко 100 лева пари! Така ли? Щом ти ма помоли, нямаш проблеми. Батко Амет! Батко Амет! След препаратите ти че ги дават, гъци-гъци ако можеш. Гъци-гъци за цялата компания. Айде гъци. Айде. Я се ме благодаря.
гъци, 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 бе, гъце, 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 бе, търтак, търтак, баки, баки, ба, търтак, търтак, дай ви я ба. Ако знаеш една ти, дойте секси игри, дойте секси игри, ще те изгори. Тика, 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 о! Браво! Yes, baby! Пет точки за оркестър Палаги груп, за най-добрите! За Палаги груп! За Палаги груп! Да пей на Райко Поптан, Синамо! На Райко Поптан да пей, Синамо! И 50 лева! Нашата фирма! Нашата фирма, Иване! Поптан, малки си! Най-добрата фирма, най-добрата фирма, шта е? Най-добрата фирма, най-добрата фирма, добре ми се. Нашата фирма, нашите момичите се намерето. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, добре ми се. Усвоих съм момчета. Иване, давай да пес. 200 лева, братовчера, от Шабла, от Васко! От Васко! От Шабла! Браво, братчене! Да свърша с него един хубав кичек за цялата маса. 250 лева от Мартин и от Иван. Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Айде един хубав кичек! Айде от фиш, момчета! От семейството на Чокито! 250 лева за малкия кръщелник! От семейството на Чокито! 10 точки за оркестъра, ползвам за цялата маса! Имата да продължава има! Гаджи, благодаря.
Але кажи, чекай, не може бути тут. Ай, лютує, на ухо. Искаш на ухо, изненада да е. Искам да поздрави дядо си. Паряка. От внука му, от внука му Иван малкия паряк. С песента Елена. Вместо Елена ще пее Гергина. Окей. Хайде. Тук е танцинга. Айде да играем с тебе на реган. Веса е 50-та закръщенника от Гарабет. Иван Гарабета! 10-та за мен е да съм жив и здрав и майка ми и баща ми. Те се тела от братовчерка му и ток чула тук. Сисо! Сисо! Що? И седна ти гърбото. Е, от тук е на пълно. Те се тела. Да се целуват. Горчиво! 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 Чакай ти, що бързат ти се? Що? Айде на барабани! На барабани, телефонистите! Браво, барабани са! Живи и здрави! Слушай! Аме! Ja, ako može. Ako može da dodiš. Černo more ti čeka. Černo more, mnogo je dobre. Na more to dobra, kakva ga ne. Na more to dobra, kakva ga ne. Opale, opale. Černo more, mnogo je dobre. Na more to dobra, kakva ga ne. Na more to dobra, pa čeka. Имаме ли още тук на тази маса? Имаме ли още на тази маса? Нямаме. Айде. Музикалното купани за малки кръщани. Айде, Батко! Айде! Сергей! 20 лева за матронките от Англия. За всичките матронки. За зетовите. И за снахата с Амет самолета. Хайде да излетиме. Батко ми Амет да излетим. Сега съм летял в отбран. Далеко си ти от мене, злато мое. Далеко съм аз от тебе, сърце мое. Взимам си ми дегла за самолет. Браво, бе! От кирмитката! Чакай да свършат. Спокойно!
50 лева. От киримитката. Загито и Миша да доди. Загито и Миша. Загито и Миша, тук, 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 Заги, тук. Още 50 лева. Пожелание един кичек. Кой кичек иска ти? Казай бързо. Кой кичек иска ти да играй? Дибла, дибла, акушу! Айди! Още 50 лева един хубав кичек за ни. Още малко, още двама трима. 20 лева, един поклон за онзи. Амет! 20 лева, поздрав за онзи, той знае кой е. 7 бели кони. Ние знаем. Ние знаем, Амет. Давай, пускай. Айде, фадес. Продължавам. Черната перла, ако може, тук е дето да е при мене веднага. Една мичка данска песен. Айде, нека да заменим с нещо друго де. Пак ще е бавна. Кирмитка и Кючу. Така, добре ли го казах? Да. А така. Саледа, черна перла, остана. И тя е и зарадка, много болничка. Матих се изключека. Дибла! Айде, Банджо! Браво, момчета! Айде да продължаваме напред. Пич, ти си пич! От Данчо пича, от Райко готиния, от Радослав стабилния и от Валю мощния! 250 лева мощни пари! Браво! С балада, как ни бе? Той си влюбени ми бе! Кой? Жената! Жената! Може ли жената да дойде тук да пее една балада? Маминко! Аз си, идваме сега. Айди, жената. Коя балада? Маминко Ила ще ти каже... На Софи Маринова! Ай. Или на Маринова Софи? На Маринова, айде, до минор. Аз... Колко пъти аз се моля да те видя пак. Yeah.
да раздели. Вярвай ти, че така обичам те. Благодарен оркестър. Момчета, що не играх ти, бе? Само искаха песента да слушат. Благодаря за бакшиша, благодаря. Абе, вие какви си тука? Радослав Пасата! Радослав Пасата! Яша! Мартин Комбината! Що по огледната? Кисти ли бе? Дървали казаха! Айде да продължаваме нататък, имам ли още хора тук за малко парички? За малко парички да даваме още и да приключваме. Голям кичок ще играе там, често ти казвам. От Гошо от Мътница 100 лева за малкия принц. Гошо Файтана. Гошо Файтана. Браво е. Айде то песен коне. Ще има чакъс. Файтана песен коне, българно ли? Още имаме ли тук? Идвам, идвам, веднага идвам. Сега ще трябва ползва. Става за един път. От братовчерите ми има и Марин. 150 лева. С една балада на Амет. Ама кое да я пее? Амет, Ванко, Черната Перна или аз? Амет. Амет, добре. Ми. Не всичко е пари. Амет, не всичко е пари. Добре. Има ли човек приятели? Zigger, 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 zigger
Zajče, tati skičaj, tati na ta malka princeza. Zajči tu mi, princesa ta mi i kadica ta mi. Moja ta malka princeza, mnogo je krepšiva. Sa čeli kukla mi doci, sa čeli ovne. Specialno za malkata princeza. Za tanči tu, hajde tanče. Na Miladinovi firma
Ivane! Na Ivan Bilba da je dobereno. Ajde Ivane, barvane ja. Ajde za krstici de tebe. A mi je da igrajete. Srstajte, brate, firma! Originalni pozdravi! Ajde Joana, ajde princeso, za te i specialno za za Mitko Germanije. Aman, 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 ja sam ide, ja sam ate, pravi gita vanite, nigde, gdje se, aman, aman, ja sam i te, ja sam rade, pravi ti da mali te, ti te, ajde! I jesme mi cigara pala, dok to bilo te zavala. A se ljube ti halka berzinama, druge ste namerjala momenta. Rakija sled rakija pija, ako znaje cenu tebe,
специално. Радослав! Хайде да ви кажа! Сърбенски чек! Айде, благо! Show! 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 Show!
за Боян от Англия. Как? За Бойко. За Бойко Борисов. Взимам си билета за самолета. За Бойко и за Светла се целно. Ти вре, майка, ти вре. Ти вре, майка, ти вре. И вонорана, и вонорана, и вонорана. И вонорана, и вонорана. И е каза бира. И то е каза бира. Контин каракия. И бакте. Айде сега. Айде да се успокоиме малко. Айде да се успокоиме малко. Отпусти се, майко, отпусти се, майко, мама знаме. Избежало на бай стадио, къде ти се намерил тук. Ана видя колко те бива, запърти се малко, а така те мога на тясно. Тази вечер помора на пап и на крака, дърбат малоните до сутрета. Самай, каратиста, да дари тука, каратиста! А да видя колко ти бива, запърти се малко, а така не малко на тясно. Тази вечер обора няма, всички на крака, дърпат малоните до сутрита. Чо, майко, о-ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни, о-о-о. И сте само един подър за Русе. Айде, Русе! Кръстица Иванка. Специално за кръстика една хубава песничка от мене. Коя песен искаш? Бъди ще пей. Yes, baby. Айде, брат. За най-готиния кръстик много специално вражаваме. Айде, кръстик! Айде, момчета! Yes, mama! Айде, кръстика! Айде, кръстика! В тази нощ прекрасна! Айде, кръстика!
noć prekrasna, ti si krasnica. Ajde krasnik, davaj sega, da igrajem jedno sutrina. Ajde krasnik, davaj sega, ti si krasnica. Ajde krasnik, davaj sega, da igrajem jedno sutrina. Ajde krasnik, davaj sega, ti si krasnica. Ajde krasnik, jašala se. Ale za krasnika, za originalni krasnik. I za najdobrata krasnica, mnogo specijalno. Ajde krasnice, ajde krasnice. Ti si krasnica, ajde krasnice, ajde krasnice, da si noć prekrasna, ti si krasnica, ajde krasnica, daj si ga, pa neki te si petno sutrita, ajde krasnica, daj si ga, ti si krasnica. Ajde krasnika, vaj svega, da igrajem jedno sutrita. Ajde krasnika, vaj svega, ti si krasnika. Ajde, manko, tepo iskam, za negotivete krasnice, prozvame na naš veri. Ja sam letarikati, ajde! Amiška dine, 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 dine. Amiška dine, dine, da pobirajte. Amiška dine, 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 toč. Suno ne smo, brake na majko. Amiška dine, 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 dine. Amiška dine, dine, da pobirajte. Amiška dine, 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 toč. Suno ne smo, brake na majko. Reggaetonska, isalamska, reggaetonska, isalamska, reggaetonska, isalamska, reggaetonska. Paco, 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 sustrujem nas. Paco, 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 sustrujem nas. Paco, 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 sustrujem nas. Paco, paco, paco. Barigra da te, barigra, barigra de. Barigra da te, barigra, barigra de. Barigra da te, barigra, barigra de. So. Има поздрав за Чика и Красницата. След малко идвам при тебе, брат ми. Я знам! Tebe ti je red, tebe ti je red, tebe da si najpred. Jaško me ti, tebe ti je red, tebe ti je red, tebe kuda da si najpred. Jaško me ti, tebe ti je red, tebe ti je red, tebe da si najpred. Jaško me ti, tebe ti je red, tebe ti je red. Esta es la toma de realista, se llena tan mala, blanco como el filma, a lo policía y chupa en la fetichka, dice que es más bonita que tu fichka. Esta es la toma de realista, se llena tan mala, blanco como el filma, a lo policía y chupa en la fetichka. Dice por si que daña dushka, tadrashka, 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 tadrashka. Ajde! Za všichni zjedli, že jste mi slyšeli. Ajde, ajde, ajde! Majstore, si ga jim pokaži, kak vrtiške za te zdravoti. Majstore, si ga jim pokaži, kak vrtiške za te zdravoti. Ты ошибешься, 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 ты ошиб
Още 10 точки пристигна специално от матрошката за матрошките от Андия Кашанте Чани. Соло барабани, Сашо, темпо! И има състезание! Пета, продължаваме още 10 точки! Точно така, живи и здрави! За пета, за кинте раз, петяло! Чак, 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 чак! За куна! Ой! И шигра, и шигра, и шигра, и шигра! И еки чак, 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 чак! Колеги, да, добре, ще направим поздравче. Старите!
Амин, Господ ни е дал дарба да веселим хората. Пари бяха, пари бяха. Благодаря. Така е. Добре, сръбската онази. Ето я направим като втори. Да, по тази песен. Добре, не съм те понизило. Ми. Само тази песничка. Добре. Така, поздравите на Милен, колегата, специално. Марина също поздравяваме. Твоята ласка, последна съпруга. Жива и здрава. Така е, трябва да всяка да има, за кадърните хора, за упоритите и когато има здраве, най-вече. Bio, nisam te ponizio.